Здравейте! Продава се тази Mazda CX-5 23-та година. Внос от САЩ на 23 000 км. 2.5 бензин е двигателят, директно впръскване, 4x4. Цветът на колата е бяла перла. Хубави алуминиеви джанти с гуми 22 година летни, края на 22 година. Камера естествено отзад на капака. Салона се вижда. Няма никъде надрано, няма скъсано, няма протрито. Все пак е на реални километри, които могат да се докажат. Ето го волана, шофьорската седалка. Екстрима каквито си пожелаете. Дистроник. Следение на лентите. Климатици, климатроници двузонови. Всичко работи естествено. Може да я запалим. Ето километрите. Разкъсана облачност през нощта, утре до обяд предимно слънчево, следобед с развитие на областите с подъждовна облачност. Двигателят е икономичен. С нормално каране естествено, който иска да бърза. Дига малко разхода. Отваряме капака да го погледнете. Двигателя не е мит, не е чистен. Това е за количката. Ако някой иска да се здобие, ще посоча контакти на обявата. Намира се в Габрово. Всеки, който има желание, е добре дошъл. Всичко добро!